Nu,
problema. Bravo, ué. Ah,
Ай, да, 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 да,
Да, лучше гер тот, к чему. Обря! Нарч. Дай пак. Да! Hai, da! Mutofe! Sam! Две години за да ги познавате. Пока! Пока!
Dani! Ja to!
Инчи Джотли ударен в гридата и той се върне тук, имам да рипне и стая. Преди гредата, защото първо имаше удар към гредата, да? Връщай се! Значи си го изтеглил. Пъти отдавна. Със тя, айде. Просто отбакува бах ти кренички. Ще го върни там, да? Да, да, бе, да. Той да ни завърни. Мирак, върни я! Добре, добре! Удара! Боля, би! Браво! Браво, Ванка! Браво! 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 Браво!
Ще ни казваш цирът? Къде я знам, че не си пък? Ако искаш, ще отиваш да лега с това. Тук съм, бе, съм спирал да гледам, че отбях до те приятели. Имаш отзад, отзад ти имаш човек. Чисто!
Probaj Marko. Тошо, Тошо. Марки Войти. Тошо. И там. Оп. Вот так. Да, проблема. Да. Да. Ты цикаешь как. Брзо. Верни меч. Верни меч, камера. Марков, пошо го тушим това. Стана тук е. Ти казах 5-3. Ама не съм сигурен, нека шо го изгледаме. Видим къде стоя вас следваш год. Е, браво, ти да правят, да бе. Ари, бе, мало! Ей, стига, ей, чаше тук! Ой,
Червено! Ovo je mjavira, sudar! Ovo je mjavira, sudar!
Колко съм голям, моля те. Ще колко съм. Аз 100 кила ще пада без да го купя. Аз ще се бутна. Бутна си. Пространство, Нико. Съм сигурен, бе. Колко? Ими така е де? Опа!
Топка! Колко е сега? 5 на 4. 4 на 5. Да. Спирай го сега и пусни да гледаме записа.